Čakaj! Nafta! Ante! Čakaj! Čakaj malo! Kada sam vada? Nema! Pa početku breven. Samo da ga prepanjamo. Давай газ, Матьо! Напред! Напред, давай газ, Нико! Само подрежи, само подрежи. Давай, давай, давай! Не напред, не време. Трябва малко напред още. Стоп, стоп! Давай, Адам. Дърпай, дърпай, дърпай. Дърпай, дърпай. Опари на обратно! Няма да обърне! На обратно се обърне! Няма да обърне!